Ага, сега пише. Ама... Внимателно, не бързай. Упс, браво. Не готово. Какво ще го качваш на YouTube ли? Не. Ти знаеш ли паролата на Джордж за Фейсбука? Не. Искам да отвори Фейсбук, да покажа на татко ти снимките на Боян от Света гора. Но той на YouTube ли ги качва? На Фейсбука. Упс, браво. Гарет. That's it ли? Да, стоп.